Мила моя, усмихни се. Усмихни се на себе си и на света. Твоята усмивка е твоята най-прелесна одежда. Така че изправи гърба, подравни раменете, стойка на кралица. Вдигни братичка и се усмихни. Заслужаваш да красиш и да блестиш, да искриш и озаряваш. Ах да, себе си най-прекрасна. Погледни навътре, удиви се, разкошна си и така богата. Ти си прелесна и магнетична, сияйна и нежна, ефирна, деликатна, женствена и съблазнителна, изкусителна и изключителна, омайна. Ти си себе си и си чудесна. И където и да отидеш, каквото и да направиш, впечатляваш, запленяваш и оставяш красив отпечатък. Ти си удивителна жена. Удивителна си всякак. И рошава, и сънена, и слаба, и ранима, и тъжна, и разплакана, и дори сърдита. Прекрасна си всякак, във всичките ти състояния и нюанси, от най-тъмното до най-светлото и всички багри. Картина си, шедьовър. Не е нужно да добавяш или отнемаш. Себе си най-красива, достатъчна и предостатъчна. Ах, удивителна жена си ти, като от сцена на филм. Прелесна, магнетична, сияйна, нежна, ефирна, деликатна, женствена и съблазнителна, изкусителна и така омайна. Ах, удивителна жена си ти и пак удивителна жена и още веднъж удивителна жена.